Не, не може по два пъти. Рано човека, че сте свършили и сега ти пипаш следващия човек да се обърне. Обръщаш се на форма. Thank you.
веднъж, само веднъж. Окей, това беше последен човек, аплодисменти! Искам да дойдат сега предпоследните хора от двете страни. Диана, ти беше, понеже аз ти показах движението на теб. И предпоследната участничка, елате на сцена, всички други седнете по местата си. Аплодисменти за всички вас! Всъщност тя на него му показах упражнението, само те двамата, да, благодаря ти. Ама трябваше последния тук, а не така, предпоследния. Няма значение, няма значение. Предпоследните, понеже аз бях първият, а пък все пак аз съм поставено лице. Така, искам сега един на друг да си покаже. Те всъщност тя първо покажи ти последното движение, което ти научи от другарчето си, покажи му го на него. А ти сега можеш да й покажеш първото движение от мен.